Хао! Здравейте, приятели и последователи! Тук ли сте? Показах ви моята малка чайна церемония. Както всички знаете, в Китай е много известна чайната церемония. Виждам, че се присъединявате. Сърчица и от мен. Здравейте на всички! Радвам се, че сте тук. Това ми е първия лайв, който искам да ви приветствам. Вече станахме над 100 последователи на Sinahub. Както знаете, Sinahub не е просто портал към Китай, той е 360 градусовия поглед на Китай, който включва история, култура, език, митология и традициите на Китай, които са абсолютно различни от тези, които ние познаваме. Както вече знаете, страницата ще се разраства и ще има още много интересни истории и статии, които ще ви покажа през моя поглед и всеотдайността ми и любовта ми на Китай. Знаете ли, че китайците през уикенда обичат да пият чай заедно с близките си хора и да го прекарват навън? Колко хубав зелен чай. Той е изключително полезен за здравето. Също така, зеленият чай е много по-добър и по-добра алтернатива от кафето, тъй като може много по-бързо да ви събуди от кафето. Също така е полезен и за отслабването. Благодаря. Намирам се тук в едно известно място. И сега ще ви разкажа историята как точно се е появил чаят, легендата за чая. Веднъж един майстор, един човек, търсил как да лекува хората. Опитвал всякакви видове отрови, всякакви видове билки, които да може да лекува хората. Един обикновен ден той сложил на един чайник с вряща вода, само вода. И това, което се случило, чайни листа паднали върху чайника и тази вода станала на чай. Ето така се заражда и чая, който познаваме и до днес. Както вече знаете, вече сме почти в прага на годината на огнения кон. Китайците я посрещат февруари месец. В момента тече трескава подготовка с китайската нова година. Всяка година те правят изключителни гала вечери, които имат изключително много танци, акробатика, песни, перформанси и много други неща. Също така те подготвят и типичните китайски фенери, които закачат по своите домове. Също така подготвят и своите пожелания, свързани с огнения кон, окичвайки ги на своите домове. Украсяват с различни хартии, които се изрязват. Също така има такова изкуство, за което ще напиша статия. И аз самата съм правила и фенери, и съм изрязала хартия в различни форми от различна година. Когато бях в Китай, беше годината на маймуната и никога няма да го забравя този момент. Искам още веднъж да ви благодаря, че сте част от Sinahub. Това ме мотивира да правя още повече съдържание, да разкажа всичките лични истории, които съм имала и в Китай, и свързани с Китай. Също така, за мен това е изключително важно, защото това означава, че на вас ви е интересно това съдържание. Интересни са историите, които разказвам през моя поглед и през това да научите нещо интересно за една дългогодишна, хилядолетна цивилизация и култура, тъй като има с какво още да ви изненада. Благодаря, сесела е айни. С пожелание за красива събота и до скоро!